откриване 1 януари 1910, 100 години по-късно. Боримската поляна. Дето и по къс ръкав може да се стои. Абе, това как го правиш? Ей! Свали надолу. Ами то да падне не е трудно. Абе и пия. Това е цялата поляна. Нали, до край. Първо го засилва. Засилваш го надолу. Засилваш го надолу. Даваш леко горна. Пускаш горната. Даваш пълен елерон. Като се обърне по кръг, натискаш малко долу. Значи до средата. Да, ама пак си държиш на елерон. Ето тук виждаш така. И от тук малко долна, като е по кръг. Защото иначе той има тенденция да забива надолу. Да, приема. Надолно, той ще изгради. И така, като правиш тонава в кръг, тогава всеки път подаваш по малко повече горни, по малко повече долу в посоката, в която правиш. Айде сега след това Малко да отидем да обядваме. Значи, ето така, засилва се самолета надолу. Изчакваш го да добие хубава скорост. След това го изравняваш и даваш леко горна, така. Леко. И в този момент даваш пълен елерон до край. Така, той самолет се завърта, леко малко долна, да, и после така пак малко горна. Да. И важното е носът като цяло да е леко надолу, за да има скорост. Иначе губиш скорост, губиш управление и край, свършва тоната. Срив. Защото като повъртиш, елероните и изобщо целият модел почва да прави по-голямо съпротивление. Да, леко беше записано на камерата. Трябва да държите, аз не си забравя. На камера в училище, отделиха ми цели 2 часа с физика, да му обяснявам аеродинамика, но му Ти да им обясняваш? Да. Не.